хотелиери и ресторантьори казват, че имат огромни загуби от предходните затваряния. Затова днес протестираха срещу поредното затягане на мерките в Русе, Добрич, Ямбол и Хасково. Ако решава държавата, че трябва да ни затвори, по-добре да има един локдаун от 2 седмици. Ако смята, че това е варианта да се намали заболеваемостта и след това да продължим да се работим нормално, защото данъците продължават да си текат. Собствениците на нощни клубове призовават всички, които ги е страх от заразяване, да си останат вкъщи. Петър Йорданов казва, че 100% от персонала в дискотеката му е вакциниран. Най-странното за мен е, след като определени хора не искат да се вакцинират, какво правим? До кога чакаме? Да получиме стаден имунитет ли там, как се наричаше точно, след 10 години ли? Таксиметрови шофьори и музиканти също се включиха в протеста. За кратко бе блокиран централен булевард в Русе. Сега на практика това, което се случва с тези неадекватни мерки, с затварянето отново след 22 часа, ние оставаме без работа. В Ямбол над 200 души собственици на заведения и персонал излязоха на протест. От 16 до 18 часа заведенията в центъра на Ямбол не обслужваха клиенти. Вече нямам препитание, нямам средства. Предния път, когато пострадах, 8 месеца бях без работа. Много е трудно човек да живее в България 8 месеца без препитание, без никакви доходи. В Добрич заведенията днес не работеха между 15 и 17 часа. Там също протестираха шествие. Искаме работа за заведенията, искаме работа за нашите служители, искаме те да бъдат компенсирани. А от бранша на заведенията се готвят да блокират цялата страна, както и да бойкотират мерките. Това е форма на гражданско неподчинение, позволено от закона. Ние няма да затворим в 23 часа, а нощните заведения ще отворят. Сега има аспект, в който нощните заведения все пак в понеделник и вторник не работят, но от сряда, от четвъртък те ще отворят врати. Утре се готви протест в столицата.